Честита Нова година! Днес ще си говорим за пари, нищо, че тази тема е малко възпалена. Добре дошли за четвърти път в хороскопът на Алена. Ама си го написа. Вярно, чадър, т.е. овен. Ох, леле, само си излагам в тия видеа. В днешно време е трудно да си астроном, синоптич. Ох, някой да прати помощ. Телец. Телец ще е добре да прекарва по-малко време на телефона и пред телевизора и ще е хубаво да почне да излиза навън със своите приятели. Близнаци. Ако търсите съзвездието на зодия Близнаци в нощното небе, ще го намерите доста лесно покрай съзвездие Орео. Не Орион, Орео! Вижте схемата, не си измислям. Преди да продължим с хороскопът на Алена, ви каня да се излегнете върху бутона за лайк и бутона за абониране, точно както аз съм се излегнала на корицата на тази книга от 2005-та. Продължаваме. Рак наобратно е кар. Демек тази година ще сте светкавицата Макуин. Ще правите бръм-бръм и качао. Лъвовете са от семейство котки. Знаете ли кое друго е от семейство котки? Моите 2 риса. Дори не се майтапя. По някаква странна причина имам 2 риса. Това е истинска статия. Дева. Скоро отпада валутата лева и се превръща в евро. По същия начин, вие от дева ще се превърнете в девро. Пригответе се психически. Везни. Никой на този свят не може да се мери с тях. Да. Скорпион. Ще бъда честна, мога да ви обясня. За скорпионите не знам нищо. Затова нека видим Уикипедия. Скорпионите са разред безгръбначни животни с 8 крака, принадлежащи към клас паякообразни. Ужас! Гняз! Успокой се! Дишай! Мисли се за 2005-та! Дишай! Стрелец. Вземете, пуснете едно тото. Можете да вземете да улучите, да я знам. Козирог. Оле, трябва да се възползвам. Наблюдавам си звездите и пред себе си видях нещо странно, заприлича ми на символа познат. Гледам Козирога и ме обхваща пълен срам. Абе, това да не е Ерголям. За Козирога ти в моята книга прочети. С инфото оттам ще научиш ти за Ерголям. За ваше сведение вече съм Алена. Благодаря ви много. И това го очаквайте в албума. Водолей. Водолей се разделяме на 2 вида. Тези, които са гола вода и тези, които минават между капките. Познайте аз от кои са. Риби. Бюджетът свърши. Нищо не, така и така говорихме за зодия Риби, които сега ще ги хванем в една определена игра. И нека започваме сега с играта. И да си знаете, ако не ми вярвате в хороскопите, трябва да започнете, защото миналата година се случи следното интересно нещо, което ще ви вземе и ума и дума. Петел. Звучи като креативно заглавие на фирма за телефонни услуги, като Петеленор. 2 месеца след моят китайски хороскоп, Теленор станаха Етел. И това си е буквално петел с и кратко. Бих ви посъветвала най-добронамерено да започнете да се страхувате от мен, защото това си е способност, която би могла да не ви казвам какво да направи Боже. Рибка! Бюджетът се върна, както и филтърът на гласа ми. Но да си дойдем на думата. Все пак в заглавието обещах да ви разкрия най-богатата зодия през 2023-та. Иванчо, барабани, моля. Зодията на Илон Мъск. Която е... Чакай само да видя... Рак. Да, защото той е най-богатият човек на света. Ако беше Везни, щях да кажа Везни. Но той е рак, така че е рак. Не знам какво очаквахте. Хайде, нова година, домакина, възпалена Алена... И кой откъде е? Връщам се обратно в Майнкрафт. Аре бе, какво правите тука? И ме последвайте в ТикТок. Айде, какво правиш 5 минути? Скъпи, хороскоп.